големият финал. Отново молявам всички зрители да преминат зад награжденията, за да може да дадем старт. Всички зрители останете и за награждаването след малко, защото то е една важна част. 6 обиколки, нищо се не знае до края. Иван Живков победе. Моля наистина зрителите зад загражденията. Наистина това е за ваша безопасност. Все още пилотите не са направили голямата подготовка, така че все още не се знае нищо. Иван Живков води във временното. Битката е за второ място за сега. Както казах, нищо не се знае. Той направи своята дълга обиколка, така че в момента е най-отзад, но не се знае. Мирослав направи своята дълга обиколка току-що. Също и Емил Минчев. Те двама да направиха дългите обиколки. Иван Живков. Васко Василев. Те двамата все още не са направили дългата обиколка. Васко сега ще направи дългата обиколка. Остана Иван Живков да направи неговата. Значи за награждането ще бъде жега, което е добре. Ще има оливане с шампанско. Там има ли шампанско? Все още не е направил неговата дълга обиколка. Васко Василев. Доста оспорвана надпревара. Иван Живков.
Определено Васко има някакъв проблем. Навлиза в последната си обиколка Иван Живков. Васко Василев. Някакви проблеми мисля, че има той с автомобила. Битката ще е за второ и трето място. Васко Василев или Мирослав Цветанов. Битка за второ място. И последният участник Радослав Николов. Иван Живков! Втора позиция. Мирослав Цветанов Емил Мичев. И Васко Василев. Объркал се, какво да направиш? След малко ще бъде награждаването, така че моля ви, не си тръгвайте и без това няма какво правите вкъщи, неделя. Време е да приберат автомобилите и да изкараме стълбичката, за да наградиме тези момчета. Наистина награждането трябва да се види. Неделя за това, какво да правиш къщи? Чакай бе, що ме дърпаш? Вече е време за снимки, за автографии от пилотите, след малко и за шампанско. Аз искам някакви списъци с победителите, за да мога да кажа, нали, евентуално, ако не... Значи цял ден чакаме адреналинки, някой да държи четъра, няма. Те са по любов някъде там, ние... Добре. Здравей. Къде ходите цял ден, бе? Обикалят. Да. Ей, си, кубейка си. Видели ти? Това от кризата.